Депутатът от Обединени патриоти Валентин Касабов, областният координатор на НФСБ за Бургас Иван Кузманов, общинският съветник Ивайло Вагенщайн, представители на партия Средна европейска класа, телевизия СКАТ и сайта Десант, както и много членове и симпатизанти на Национален фронт за спасение на България, поднесоха венци и цветя по повод 140 години от освобождението на Бургас от турско робство. Патриотите се поклониха пред паметта на героите, сражавали се за нашата свобода по време на руско-турската война. Много е ценно това да носим в сърцето си жажда за свобода и това да бъдем наистина един мирни граждани на Република България. И делото на полковник Лермонтов преди 140 години е показателно за това, че наистина ние заслужаваме да бъдем свободен народ и ежедневно трябва да съхраняваме това чувство на гордост, тази истина и тази история. Свободата е велико нещо. Освен, че този народ е бил освободен, той получава и правото да бъде равноправен. Вълнуваме, че на този ден е освободен Бургас от турско робство. Затова съм тук сега, за да положа стръкче цвете и да сведа глава в поклон пред светлата им памет. В днешния ден народният представител на НФСБ Валентин Касабов празнува двоен празник. На същата дата, когато е освободен Бургас, той посреща и своя юбилей. Ето какво послание отправи той към жителите на народния си град и всички зрители на телевизия СКАТ. Днес е един прекрасен ден. Ден на свободата. Нека не забравяме, че свободата не е дар. Свободата е състояние на духа. И това състояние на духа трябва да го носим. А мисля, че българите го носят. И по-често да се сещаме, че сме българи и че сме свободни.